И здравейте хора в едно ново видео на Brawl Stars. Така. Значи отдавна не съм снимал, просто не ми се снимаше, не ми се правеше нищо. Да, сега се това много неща има различно от последния път. Моя любим герой, Дана Майк. Защото съм... Да. Дана Майк за мен е най-силният герой. Не способен. Ето да се го апгрейднах. Такова. Про и това. И Леон. Сърчме на 24 ранг, Силвър 2, Леон, Силвър 3 и той 24. Значи по-малко купи. Новите герои. Пасам да. Къде ми е? Дък. Кредити. Се го взех. И Мегабокс. Виждам 4. Отварям първо 3 не святкащо. Натискам 2 святкащо. Отварям и след това натискам още един път. И пак святкащо и депити. Чакай, ще пише барно. Ето. Той е моят скрин на Брок от OG Брок. Драг кредити пак се взех. С Блинк. Да. И сега се мъча да се вдигна всички герои на 15 ранг, но наведнъж се паднаха много герои. Да. Тъкмо за новия сезон дойде. Миналия път успях пак да стигна Даймънд, защото няма сезон, в който да не съм стигал Даймънд и няма да има. И сега малко да пофармим на ранкет нокаут. О, искам да намайк. Аз играя само с него горе-долу. Просто никой не може да... Кои са те ботове? То май други отбор са ботове, да е истински. Да, те не са истински другите. Компютри. Един път съм правил трипъл джамп, ама... Вижте. Добре. Да, не знам защо е толкова щупен. И до вчера играх с братя ранкет и 2 игри подред имаш само един рунд. Не знам защо ми... Едно в 3. Едно в 3. Победа. Айде бе! Мале тъпата Шели! Добре, сега е хайпер, не ме интересува. Ще ги разцепа. Мале, и не ги цепа. Добре беше. Добре, сега. Добре. Да. Добре, просто бях загубил една игра. Аз имам малко стотинки, да. 2000. Трябва да си взема нещо на дък. Може да го гледа, да кажи, че мога. Yes! Ти ми чисто нов, почти не съм го играл. Трябва да си взема, не знам, направя да 40 паудите. О, искам да го пробвам, не съм играл. Първоначално играх само като ми беше на Петър Пауър. Петър Пауър. На Пети Пауър. И не съм го играл след това. И да пробваме. Чакайте да намалим. И да, забравих да кажа. Много извинете за където второто видео на оцеляването ни в Майнкрафт. Такова. Като направих снимка на двата емералда,
И от тищото се появи черен крал. Аз черен екран, не мога да говоря. Аз като се го обработвах с CapCut, нямаше никакъв. Не знам какво е станало. Поне ми го беше показано обработката да заснема наново. Мале, тази колет бие по 3600. Ами, чакайте малко, че брат ми ме вика. Така, хора, връщаме се в играта. И тук има Грей. И едет. Така, дък е много се. Първо място, 10 ранг вече. О, да, и купите са ми доста. Просто обичам тая игра. Много стана. Яни играе. Яни е стигнал Даймонд. Миналия сезон. Той сега си му фарми ранките, че не го видях. Да, сега ще ви се реванширам, ще заснема няколко видеа, ще ги качвам. Ще качвам подред 3 или 4 дни, защото съм с моето дами. О, накрая. Ох, малеките най-драдващи герой по-добър от Едгар, сигурно не взе купи. Не е проблем, но взе купи, ама. И не съм играл Dynamite така на соло и на тези неща, от когато си годил на 27 ранг и му свалих 50 купи. И това не беше добре. Това са компютри. И затова сега ме е страх да играя. Ще не му сваля. Не играя само. Аз скоро спрях да играя с негото. И да не си кажете, че само там съм стигнал гол от едно само с ранките. Напротив. Да, и с ранките съм стигнал малко, ама повече... Повече съм играл соло, съм се разбира. Знаете си някакво се да игра малко. Искам да спрем вече тази къска. Чакай! Мали. Да, не е компютър. Или ясно е слаб. Аз имам ход по той дък единствено такова ме на Big Game, аз затова се го взех. И направих... Моля, нов герой. Охо. Чакайте. Аз имам... Махай се. Вижте. На мелодии такова. Къде е мелодии? Мелодии имам, той е новия скин ранкет ми се падна. Това се нарича лош късмет. До твора митик не съм отварял от 50 хилядолети. Да, не мога да говоря просто. И то човече ми се падна на тъпото нещо. Значи. Да знаете, че ще имаме нов поредица. Не казвам на коя игра. Не може да очаквате. Не сме кой, не знам кой сме. Може... Ами да, когато е качено видеото на другия ден или под другия ден, ще може да видите новата поредица. Дано ви хареса. Очаквайте. И може да направим стрим, ама малко по-късно все пак. Искам този джин да го убия. И крола искам, ама крол ще ми е трудно. И тук джина... Мале, дръпни ме, моля те!
Metal Gear, най-много не кеф Metal Gear с това. Същото, той е най-добър. Според мен. Ела при мен. Ма той, ако си беше пуснал супер, то клан си или как се казваше. Може да е много лошо. Мале, тази Лили 100%. О, това не е добре, тази Лили ме плаши. О, не, тя се пусна гаджет. Не, тя е долу. Не се е пуснал гаджет? Ела бе, имам док. Ох, мале. Затова обичам дък. Заради неговото дък, иначе е супер слаб. Джак е слабо. Не, почти сме 500. Искам да надмина един приятел. Който е 22 000 или повече, или по-малко. Но някой ден ще го надмина. Аз не съм се на село, всичко си е идеално. Затова си имам. Аз повечето от хора си имам. То видяхте, че си там пранка на брат ми, който го направи. Аз дори не знам как съм задремал на дивана. Как? И тогава бяхме на село. Той много добре знае да ми отмъква телефона. И после го набих. Но имаше малко и във видеото. Айде бе, прогеймър. Анджел е толкова слаб. Не видях Франк. Франк е най-силният герой. Следа на мен. Мале, тук всички искат да се тимват. Добре, аз се тимвам. Ох, няма за приемане. Но ще да по-далеч все пак от него, че... О, не. Забразили подалко. Отпъкнаха му пауъръбите. Айде, сега няма никакъв шанс. Ох, това ще се направи тук малко контрола. О, трябва да се го сменя. Бегай! Пау! Затова страхово от клан си или там. Те двамата са се тимнали. Вижте, Анджел отнека. Бегай! Анджел ще ме довърши край. Не. Това беше невъзможно. Чакай, искам да ви ако ще... И 21 500 купки. Няма видим кой друг може да играем, да не сме само с един. Джан е толкова драго. Браво. По принцип играе на един път на вискосна година Brawl, но това е различно, освен ако не е на ранките. Иначе не играя, не съм пускал Brawl тази година изобщо. Така. И пускам драго на Brawl. Защото май е добър. Ще спусна гаджета. Мога, че Драго е един от най-добрите герои, защото все пак да играе. Толкова Делюс, ако не бе... Се беше пуснал супер. Ще сега... Не! Да загубя купи и те спомни. Знаех си! Човек, Орделюс толкова силен.
Мале, той го пръснаха. Там е яш, така че... Моля те, убийте го! О, браво. Тук ли е топката, байде? Той беше на късмет ли, нали е гол? Не, бе! Как трябва да го оцелиш? Мале, какъв късмет си го. Домрях надолу са. Мале. Едно HP е, не. То се играе драго, сега, пас се играе. Сега се драго, като бие, пуска просто гаджета и... Но то Скуек, ако беше ударил правилно... Защо пак си го пускал този гаджет? Добре, за това не играя Броубол. Така, къде за драго, за кой е? Гром. Добре, направим малко Гром, защото той е уникален слаба Гром. Дори не знам откъде съм се го взел, мисля, че от Стардроп. Да, от Стардроп. Не съм се бирал за него, защото слаб. Затова май не съм го гледнал или ми е на 7 или 8. Това е супер малко хелт. Той Байран. Байран направо. Чакай, убих човек с Гром. Край. Дори удари ги бибито. Добре, може да е силен. То гаджет е много добър. Аз знам, защото... Това за самозащита го направих. Че да избяга толкова акция. Но ребибито не е толкова. Щеш да е все пак по-добре, ако... Ох! Това беше добро. Добре, значи се вършам да Гром със силен. Аз имам костове? Имам костове. Яни няма. От колко време си Яни? Какво? 18 минути. Та не са столи за 2. Добре, играем една игра с джамите. Ще не знам, защото съм си купил този гаджет за колоната. Защото ми бие малко повече на долата. Те са по-силни. Добре, няма проблем. Джанет не е силна. Единствено дете ли ти бомбандира. Това е добро. Поне имат Барли. О, карма, карма! Оп. Кои остават гледам? Ох. Браво на мен. О, може да се пусна
това колоната щеше да го убие и без това. Да не се изхлабявам супер. Ох! Чули. Право в сърцето. Хоп! Добър Барли. Не. О, не, те ще победят. Няма как. Трябва да убием поне то Барли, че е ужасен. Добре. Оп. Не го очаквахте, а? Добре, да му побие малко демидж. Да не му позволява да се хилне. Пускаме още една. Yes! Добре. Ами това мисля да от видеото. За мен мина много бързо, не знам защо. Сякаш беше доста бързо. Смай да се вдигам къде ще позор ще вдига. Защото някои герои се дигат уникално трудно на 15 ранг. Например, невъзможното за вдигане на 15 ранг печели печели, че хълцам първа позиция Ханк. Той едва съм се го вдигал на 10. Това беше на късмет, разбира се, защото кемпих цели игри. Виж, даже ми на 6. То Ханк най-слабото създавано нещо. Не може да се го дигнеш по никакъв поводин. Много хълцам. Добре хора, това беше от видеото. Ако ви харесало видеото, дайте палец нагоре. Може да се абонирате за канала, ако вие решите. Аз съм Вало и от мен чао!